твое осъзнаване. Глава първа от моя живот. Вървя си по улицата, има дълбока дупка на тротуара. Падам в нея. Изгубена съм. Безпомощна съм. Вината не е моя. И отнема цяла вечност да се измъкна оттам. Глава втора от моя живот. Вървя по същата улица. И там има дълбока дупка на тротуара. Аз претендирам, че не я виждам. Падам в нея отново. Не мога да повярвам, че съм на същото място. Това не е по моя вина. И пак отнема дълго време, за да изляза. Глава трета от моя живот. Вървя по същата улица. Има дълбока дупка на тротуара. Аз я виждам. И въпреки това е навик. Но моите очи са отворени. Знам къде съм. И вината си изцяло моя. Излязох оттам веднага. Четвърта глава от моя живот. Вървя по същата улица. Има дълбока дупка на тротуара. Аз я заобикалям. Глава пета от моя живот. Най-накрая аз вървя по другата улица.